Здравейте, мили потребители на YouTube. Аз съм Darksa24, тук с мене. Роберта 912. Така, днеска мислихме да снимаме на Майнкрафт. В един много хубав сервер, който не спира да лаги. На мен не ми лагна, на мен си е много добре, баце. Да, ама като завали и сега като вариш Така, глас, после това ще ми види какво има в честовете. Вижте. Не ми е подреден на другия епизод може да ми е подреден, не знам, не се знае. човек между другото знае, той е про админ килър, знаеш ли, че той има някакъв хак, и той да е админ. И дава в лайв винаги, който влезе му дава в лайв. Кой бе? Той е про долна админ килър. Аз това го имам. И на мен даде флай. Да бе, много як. Баце или чо? Нали бе? Много яка. Пича е много добър. Баце, как ли чо, леле, да не ти говоря. В момента във фермата си обирам овцете. Айде, обрах си ги. Разпадни бе. Какво ще правим в този епизод, бе? Абе, не знам. Моя ходим копам да строим нещо, двамата. Да, аз може да копам. Ама ако искаш да строим пък нещо. Имаш ли камък? Да направим някаква малка църква. Не. Църква, къде ти хрумната е. Ама имаш ли Silk Touch? Не. Аз имам. Имам в честа. Чакай, само никой да не ме е взел. Изчакай, да, май я имам. Аз тук взимам с Silk Touch такъв камък. Минутка. И аз пък къде? После ще вижда в честа ми какво имам. Изчакай. На клипа? Да. Изчакай. Копирно докосване беше на български, нали? Да. What the fuck? Къде ми е кирката? Някой да ни ти е взел. Не бе, брат, в честа ми на той. Ендър честа ми. Да не си я щупил. Ти добре ли са? Аз даже не бях я използвал. Виждам някаква постройка, която ще... И ето ми го шопа, вътре ще покажа кое имам. Продавам брони за диаманти. Също. Виждам някакъв спаунер. Той, разбира се, трябва да е ограбен. Така, ето ги. Ето и почнете продавам от тия моите материали. Не! Аз чека, ако му включиш в рейса, ще ти правя и аз полшън. Аз после ще правя полшън, само че сега не ми се правят. Аре, ще му включиш само за магазина. По-въса нищо няма да ти правя. Може, но втори епизод или първи, не знам, този път, този май ще е първи епизод, нали? Да, той е първия, с мене. Да. И то, даже май в този сервер. Да, и после втори епизод май може да те добавя, ще помисля. Аз ще лягам. Аз няма кръда. Аз ще лягам, ако искаш идвай. За малко ще зарежа клипа и идваме и сега. Но някъде, че скоро аз върна в миса. Да, хора, да ви кажа, че скоро аз може да качвам клипове. Да, ако има, даже веднага ще напиша долу в коментарите да се абонират и също така и за мен да се абонират. Ама като си направи канала, де. Ако си го направиш, де. Ти си ми обещал да ми покажеш какво. Да, аз ти обещах, да. Хора, може Намериш някакви стълби, what? Опа, айде. Може да не му стане, не знам. Ще видим. Окей.
Аз съм при някакви стълбички. Аз имам още фермата си да обирам, бе, баце. Чао, Берия. Брадвата ми. Вместо един камък, вместо него хвърля брадвата ми. Аз къде влязах в магазина? Аз пък в магазина моркови ли давам, бе? Във фермата ми. И аз забравих. Граби. Отпалих се. Помагай. Аз тук съм бил, бе. Аз тук съм копал. О, Банко. Добре, имам 2 стака такъв кабелстон. И аз за тъпо да видиш какво Надявам се да ви е хареса. Ако е хареса, дайте палец нагоре и се абонирайте. Ако искаш да се телепортни с мен да свършиш клипа. Ще е много кратък, бе. Не знам, той не случайно, така че. Аре, дай още малко. Какво ще правим, бабаца? Айде, идвай, мързи. Идва да купаме. Надявам се да ви хареса и